Къде вътре, ма, Габриело? Къде да спа вътре? Тука? Тука да спа? А, не, бе, аз имам хотел. Ето, тук има хотел с путки. Има хотел, путки и после гася лайфа, там не пускам да гледат путките. Аз тук само карам камион, иначе не спа тук. Е, там има хотел. Те, бе, колко сте прости такива. Не мога да ме разбера. Къде да спа? Вън къде да спа? Е? Ми ти не виждаш и това не е рейс, ма. Това е камион. Има легло. Има две легла. Има хладилник. Има туалетна. Ето, тук има едно, един буркан. Пикам, само дето не сера в него. Туалетна има. Всичко има тук. Какво питаш като откачан? Къде спиш, вик? Те... На пътя спа. Ето тук между... Ушерато. Еми така ли? Къде спиш, вик? Де, бе, те... Такива въпроси ми задавате, аз направо не знам как да ви отговарям. Къде спиш? Ами къде мога да спам? Това... Ти такъв донапрен, е такъв матрак нямаш вкъщи. Ти ако имаш такъв матрак като моя, ти като легнеш в твоя криват, съм сигурен, че си като в лодка. От нея старите хамаците. Моля не. Ако искаш, може да дойдеш тук да ти го покажем. Е, тук идваш и лягаш тук. Дало да си някаква по-слабичка, чико си някаква бичкия дърта и ми струшиш леглото. И бай Петю Шумаров в болярци да ти го намлати. А такъв голям кур има малко по-малък, по-тънчък. А такъв голям кур има бай Петю Шумаров в болярци. Тогава няма да ме питаш повече такива глупости. Как му е такива глупости? Къде я спиш, вика? Вика, че ли това не е автобус, бе. Автобуса не може да спиш, тук можеш. Ако искаш, мога да ти покажа как спа. Свалям си гащите и чорапите и лягам. Ако искаш, мога да ти покажа на лично как лягам. А? Ма де да знам дали си дърта баба, ама такива глупости ме питаш, само ходиш на моя доста. И аз откъде да те знам ти дали си дърта баба? И аз вече не ви гледам профилите. Днеска една ми беше писала от къде беше. Тя грозна, забравила да си тури чайнето, па се снимала и мустаки има тук. Удумуртак. Един таласъм. Как почнат такива вампири? А? А, питаш. Ако искаш да те качи малко горе да те видим, имаш ли право да питаш? Красива ли си? Може да си някакво красиво момиче. И аз сега Димитриана Паргова гледай. Смее се. На сега да я кача горе ще види. Е, така и Чичо ми вика. Какъв Чичо, ме ти? Боже мили, Господи.